Днес целият свят почита паметта на жертвите при терористични атаки. Много от българите обаче забравят, че народна земя има също толкова кървави събития и отнети невинни човешки животи в името на лъжлива кауза. Именно за това телевизия СКАТ намери средства за издигането на паметник на гара Буново, където преди 26 години бомба, заложена от протурски терористи, хвърли кърваво петно върху нашата история. Скъпи сънародници, за пореден път сме тук да дадем своята почет към невинните жертви на един безмислен и злодейски акт. Акт, който не може да бъде оправдан с абсолютно нищо. Тук сме също, за да изразим своят мълчалив укор, своето мълчаливо обвинение и към поредните управляващи, които за пореден път не намериха време да отдадат почет на тези жертви и да изразят своята твърда, непоколебима позиция срещу всякаква проява на тероризъм. През всичките тези години съм се връщала мислено назад към паметната дата, 9 март, и съм си представяла ужаса тук, на това място. Къде сме били ние самите и дали трябва да поискаме покаяние за това, че не сме реагирали достойно на часа. Че не можем да намерим, може би, и нужния начин да отреагираме сега, когато някои велики политически сили си позволяват да издигнат чешма, от която нашите деца и внуци ще пият кръв. Кървавата чешма в прослава на тероризма в бургаското село Трънак бе съборена по инициатива също на телевизия СКАТ и с голямото съдействие на тогавашния директор на РДНСК Бургас Милен Ненчев, който в последствие заради това, че е спазил закона и отстоява българската позиция, беше отстранен от длъжността. В памет на убитите бе отслужена злоупокойна молитва от отец Йордан. Цветя и венци бяха поднесени от представители на Национален фронт за спасение на България, телевизия СКАТ, община Мирково и десетки патриоти. Възрастните жители на Буново все още пазят спомена за ужаса, преживян на 9 март. Атентатът обаче остава като черно петно в нашата история, за което позорно мълчат и медиите, и политиците. През 1985 година, 16 години преди атентата в Ню Йорк, протурски терористи взривиха вагона за майки с деца тук на гара Буново. Тогава за тая вест не се узна нито от телевизията, нито от радиото, от вестниците. Имаше страшно мълчание. 26 години след това властта, медиите, вестници, радио, телевизия продължават да мълчат. Само телевизия СКАТ и няколко родолюбиви политически сили пазят спомена за този страшен акт в новата ни история, който не трябва никога да се повтаря. Трябва да пазим България. Днес тихият терор, политиката на геноцид и издевателствата срещу българския народ продължават. Затова не трябва да позволяваме да бъдат забравени зверски убитите майки и деца. В противен случай ще позволим на продажните политици да усеят България с кървави чешми, като тази в село Трънак.